Чакай, ох, че топличко. Няма да затваря вратата, че му стоям така духа му бе. Чакай, бе. О, баба, как те къпи. Ухачко. Уха. Чо, мойчо. Я се изплизи. Изплизи се, кой ще му измием врата сега. Врата ще му измием. Кой ще му измием бузите. Уху. Хайде. Джейдън. Знаеш как се отпусна? Че много обичаш да се къпеш, бе. Мъчащи малко на гръбченче. Чумба. Чопи. Ти не виж как спуска ръцете вътре. Ах, че хубаво, Гърдженцата му се стоплиха. Чуката измихме, чурката.